И така, здравейте отново, дами и господа. Аз съм Деян и днес имам един съвет за вас. Само да взема това, което го имам доста време. Това е бежична мишка. Много малка, неудобна за игра на Майнкрафт. Ще игра и на League of Legends. Ще игра на Lego Marvel, може би. Това е Jumbo, съм си го взел, изчакайте. Така. Малко ми е трудно с таблета, защото, знаете, не мога да снимам с апарат. Ето, това се вади от тук. После да се и вкарва. Ето така. А пък, щом я включа, ето така. Мишката работи, но щом ето това не е в компютър или в лаптоп, не работи. Така, можете в описанието долу ще ви вижте моят лаптоп, ако искате да видите, може да е лошо, когато снимам на Майнкрафт, може да е по-малко от Кико Зафранов, по-малко от 5 FPS. Правих инфо на клавиатурата ми, което днес ще го кача, ако имам време, защото трябва да... Тази мишка отива за компютъра. Защото е много шумно. Трябва да се чува някак. И много лесно се чупи. Правих инфо на... правих ревю на моята клавиатура. Ако знаете как да... Значи, ако искате да видите моя лаптоп, гледате в Технополис при преносими лаптопи. Първия лаптоп, ако искате да го видите, първия лаптоп за 400 лева, който е червено. Можете да кажете, че е слаб. Да, слаб. Но като му взема и кола... как беше това, бе? Елгато, майче, можеше да се свърши. Не, беше само за PlayStation. Ама не знам, ще видам. Това за тази мишка ганото е, че много лесно се чупи, много бързо свършват батериите. Преди да почна да снимам игра, но снимам, беше на друго бюро. Чакайте, нека, само е малко бързо. Ето така, чакайте, ще мога да те хвана. Ето така. Игра и мишката спря, аз места. Натискам бутон и да... Не, батерията е спряла. Няма вече батерия. И направо като бяхме на Skyward в сервера Soplex, ще бъде написано долу. Не. Щом почна да снимам в другия ми канал, там ще бъде написано, защото не го помня.
Можете да ме намерите, ако играете в Solplex. Ще правя клипчета там, първо ще сваля програмата в Raps на компютъра. Няма да снимам на лаптоп, защото този лаптоп не е за това. Ще има Minecraft и на компютъра, и на лаптопа. На лаптопа ще си играе само без да снимам, а на компютъра само ще снимам. Не всеки ден ще качвам клип. Един ден слагам клип и 2 дена не правя и пак така. По-скоро, когато имам време, ще правя клипчета. Само да ви кажа едно нещо. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък може да не снимам, когато ми донесат компютъра, защото тогава може да съм много заед и може да не успея. Затова мога да снимам само събота и неделя, а пък понякога може да снимам и петък, защото неделята не мога, петка понякога няма да мога, защото ще ходя при приятел. Съботата ще снимам у него клип на лаптопа. Ще видя с колко ще върви тогава. Лаптопа според мен е хубав, поне за толкова малко пари, е хубав и поне не трябва някакъв. Както виждате, ако сте гледали DVD, то има Asus, геймърски, много готин, със светещи копчета, моля те, абонирайте се за него, за Shadowhex, за знака, за Босайде и за Heaven и за мен. Дайте лайк нагоре и довиждане. И до други срещи. Чао!